Ще ви прозвучи познато. Историята на семейството на музиканта Васил Гюров, семейство, което живее в страх заради свой съсед. Става въпрос за кражби, става въпрос за заплахи, става въпрос вече и за побой над 17-годишния им син. Сега институциите сигурно биха нарекли битова тази история, но тя напомня на други, които сме разказвали, някои от които завършили трагично. Сигурна съм, че всички помните случая с психолога Иван Владимиров Нав. Доколкото разбирам, и тук спора е заради вдигане на шум, или поне така е започнал. Продължението обаче на тази история и разяснение за кадрите, които виждаме в момента, от Татяна Йорданова сега и от нейните събеседници. Добро утро! Добро утро, Мира. Най-важният въпрос, защо това всъщност не е един обикновен битов скандал. С този въпрос ще се обърнем към Мария Кавлакова, която е съпруга на Васил Гюров. Иска ми се да започнем с най-пресния случай, защото разбираме, че този конфликт тлее от години, но най-пресният случай е случая, в който страда вашия син, 17-годишният ви син. Кажете какво се случи, как беше нападнат той? Тъй като в момента тече разследване, не мога много да говоря по този случай, доколкото знам. Въпросният ни съсед Георги просто е имало сбиване с моя син и с негов приятел, в което, нали, всички са окей, слава Богу, няма тежко пострадали, с вече медицината ще каже леки или средни повреди са, но... Има избиване на зъб, доколко? Има избиване на зъб, да, и сцепено ухо на Георги. Доколкото знам, конфликтът е започнал от това, че Георги е казал, видяхте ли, че ми се размина, визирайки кражбата на колелетата от ноември месец миналата година, нашите колелета. Това са кадрите, които и зрителите имат възможност да видят в момента. На тях се вижда как някой подготвя терена така, че да може да изнесе велосипедите. Да. Даже той е влязал по вътрешната връзка от неговия апартамент, за да отключи на другия човек, който му е съучастник, да му отвори вратата, за да извадят колелетата. Това също се вижда на камерите. И кражбата на колелетата не е продиктована от нужда на пари, а за назидание на нас. Така, защо? Нека да обясним от кога започва този конфликт и каква е причина. Ние сме голямо семейство с 3 деца, имаме и куче отскоро, вероятно. Според мен става дума за шум, защото ние като ходим, къщата е стара, имаме дюшеме, гредорет и така нататък, и той ни чува. Доколкото знам, от него, от началото на конфликта и от всичките случаи, в които той ни е викал полиция, него го дразни това, че ние живеем там. Той просто иска ние да не живеем тук. Вие стъпвате по пода и това го дразни. Така, предупреждавал ви, че вдигате шум, впоследствие ви е викал и полиция? Да, няколко пъти, за което съм подала сигнал в прокуратурата. Полицаите идват, виждат, че ние сме просто едно семейство, което седи и гледа телевизия. Няма нито купон, нито музика, нито нищо. И казват, ние няма как да не реагираме, защото има подаден сигнал. Така. Някакви по-остри заплахи от негова страна назад във времето? Имало ли е нещо, което да ви притесни? Преди време ми беше писал по Viber, айде малко по-тихо, да не си викаме полиция. Или... Той всъщност, ето сега можем да видим и тук, че има едни катинари, които са сложени на мястото, където вие си паркирате. Да. Така, това е ви възпрепятства място. Да си паркирате колата. Да, да. Това стана вечерта след забиването с сина ми. Като се прибрахме от полицията, след като писахме обяснения, видяхме големия катинар, а втория катинар е от вчера сутринта. Не знам каква е неговата функция. Ние така или иначе не сме махнали първия катинар. И втория, не знам защо го е сложил, но може би просто за да ни покаже нещо. На практика вие не можете да влезете на мястото, което по принцип имате оговорка да си ползвате. Има и камера, виждаме, от неговия апартамент. Да, и камера е сложил, вероятно, за да види кой ще махне катинара и за да подаде сигнал в полицията. Най-големия парадокс е, че полицията знае, че той е откраднал колелетата, но той от тогава също е викал полиция няколко пъти, и защото когато открадна колелетата, полицаите се опитваха да го открият, но той си изключи телефона, изключи си звънеца и се покри, и делото директно отиде в прокуратурата, където в момента тече досъдебно производство. Но когато той звънне в полицията, те идват и казват, ами ние нямаме връзка с предходния сигнал и не знаем той какво е правил. И всъщност излиза така, че един доказан крадец
си вика полицията и те го защитават него, а аз, която съм пуснала два сигнала в прокуратурата, че се страхувам за живота си и за този на семейството си, дори не съм му връчили едно предупреждение. Аз това искам. Да дойде една държавна институция да му връчи едно предупреждение да престане да ни турмози. Сигналите от кога са? Първият сигнал, който съм подала, е на 15 декември 2023, втория е от 5 септември тази година за катинара. Тоест, вече ще стане близо година, в която вие все още чакате някакво... Да. Развитие. Полицаите ми обясниха, че всичко се движи по буквата на закона, че те нямат какво повече да направят и просто чакаме. Така, защо обаче вас цялата тази ситуация ви притеснява? Вие опитвахте ли се да се разберете с този човек с простички думи, да му обясните, да разберете какъв точно е неговия проблем? Аз не виждам какъв проблем има той. Това, което съм му казвала на него е, че аз също чувам всички хора, които минават по улицата, чувам го той как ходи, чувам съседката отгоре как ходи, чувам хората какво си говорят. Просто тук е такова положението. Въпросът е, че той не разговаря. Случвало се, тъй като имаше един теч на тръбите в кухнята, той да звънне на майка си, която живееше в Германия, тя да звънне на нашия хазяин, който живее в Хърватска, за да ми звънне той на мене и да ми каже, че иска да оправиме нещо по течовете, което е безумно. Той просто няма смелост да говори с когото и да било. Той действа само нощем, понякога под въздействие на алкохол. И денемно време той не смее да общува с нас. Това, че той няма смелост да говори с вас, успокоява ли ви или напротив по-скоро ви притеснява? Не, напротив, не ме успокоява. Аз съм неконфликтен човек и цялото семейство е такова. Мисля, че може да се разбереме с всекиго, защото все пак делим една собственост тук. И винаги съм била за разбиране в нормални отношения. Да. Надяваме се да няма следващи постъпки след материала, който излъчваме наживо. Иначе ние също се обърнахме към институциите, за да попитаме какво са направили те в рамките на тази вече близо година. От полицията казва, че има 3 сигнала стигнали до тях. Продължава проверката по тези сигнали. От районната прокуратура също казва, че е образувано досъдебно производство заради кражбата на велосипедите и продължава разследването. Татяна Йорданова, благодарим ти. Пореден случай явно неглижиран от институциите. Хората са оставени да се оправят сами, да си решават проблемите сами. Не ми се иска да давам за пример най-страшните случаи, на които сме били свидетели, но явно има нужда от това. Да, някои от тези уж битови междусъседски свади завършиха със смърт.